Кларънс. Разделени. Добре, а сега се връщаме на глава 12. Ще можем да поговорим малко повече по темата. Може би... добре. Добре, значи темите деца, да поговорим за тях. Какво имаме? Идеи, нали? Така, кои са някои от другите теми в тази книга? Сума! Деца, без предаване на бележки, сменете си местата. Не! Връщаме се на глава 12. Добре, някой от темите. Казах животни, а вода. Хей, предупредих ви, момчета. Сега ще прочетете това на глас. Сумо, пише ти Кларънс. Как е твоята... майка? Тя е добре. Добре, деца. Обратно към темите. Добре. И какво? О, деца, само да знаете. Кажи на Сумо, че искам да му отида на гости след училище от тях. Че всеки въпрос... Кларънс каза, че ти миришеш на вода от блато. Пак ли? Не, казах само, че искам да ти дойда на гости. Стига! Боинка! Тук е Сумо. Опа, ще ти се обадя пак. Доставка на пица за Кларънс. Какво? Никой не е поръчвал никаква...